Здравейте и добре дошли в моя YouTube канал. Започвам седмичния влог. Днес е събота, 9, 12 часа е вече съм в салона. Току-що обработих и качих видеото в канала си от Носка Рякра за тази седмица. Видеото е снимано, когато се връщахме от Мамая. Тогава го снимах, но го качих днес, обработих го и го качих. Гледайте го, много е кратко видеото, но все пак може да ви бъде полезно с нещо. И отивайте, посещавайте го място, наистина е много красиво, много ще ви хареса. Да, това е. Да не говоря повече, понеже имам клиентка, ще бързам. И това е. Преди да дойде клетката, ако имам време, ще си направя и едно кафе. Направих си и кафенцето, сега ще пия няколко глътки и започвам работа. За днес е събота, понеже вече събота и неделя не работя. Днес просто се наложи да дойда в студиото, понеже жената нямаше как през седмицата, ме помоли за днес. И за това съм тук, след клиентката си. Ще оправяме стока и вие ще видите. Сега, след голямото чудене, реших да си направя ето този цвят. Не знам, само секунда сега, че светлината е гадна, мисля. Ето така. Ето ги и моите, които ги направихме. В не предната седмица, по-предната седмица. Няма сега да ги махам, но просто си измислям цвят. Този път няма да е изчистен цвят, а ще мисля, поне за сега, на едната да е в това синьо и сега ще фокусира, а на другата да е симброкат, но не знам, не съм решила. По принцип, знаете, обожавам един цвят само да имам на ръцете, но ще си помисля пак, но определено искам да е синьо. Мислех също и сега ще ви го покажа. Мислих и за това тъмносиньото. Ето го. Едно от тези. Но мисля, че това на Жана. Но нали, това ако ще е на всичките в този цвят, в тъмносиньо. Но после си казах да е това светлото, защото мисля, че никога не съм била с него, а с това синичко съм била. Затова реших това синьо с брокатчето, ама не знам де, просто седнах да го мисля, има още време до тогава. Ако не ме домързи, ще е другата седмица, понеделник или вторник, не знам, трябва да не ме мързи. Вече приключих, тръгвам си, отивам да оправям стоката и какво ще да ви показвам? Какво? Ето тази грейка, тя е от тези новите с качулката, тя е също от новата стока, имам я и в други цветове, аз си оставих в черно и да, сега ще разгледаме. Вече дойдох да оправям стоката, преди това си направих едно 3 в 1 и започваме. Лошото обаче е, че днес сутринта бях в Еконт да пращам пратки, а сега трябва да опаковам пратки и аз сутринта забравих да взема от ето тези турбички, понеже опаковам пратките направо от тук, не в офиса да се бавим. И лошото е, че аз отново забравих да взема от тези пликове. По-точно не турбички, а пликове. Надявам се да не забравя понеделник. Да. Вече е 7:30 и ние дойдохме да хапнем в Pizza Lab отново. Извинявам се за светлината, но няма как, така е. Чакам пицата. Мъжът ми е на опашката. Надявам се да стане по-бързо, понеже съм доста гладна вече.
И пицата най-накрая е готова. Включвам се от следващия ден. Снощи последно снимах, мисля, че като хапваме. Днес е неделя. Сега дойдох, ще пия кафе, ще хапна и след като хапна ще почна работа. Работа имам предвид не в салона, а ще качвам. Днес е неделя, понеже почиваме, салонът не работи. Ще качвам и ще обработвам някои снимки за страничката от новата стока, която получих. И за сега това е. Между другото, днес ще кача и няколко от новите моделчета, клинчета, които получихме. Просто трябва да им сложа лого и да оправя ценичките. Влога ще е качен събота, но снимките вече ще са качени още днес на всички нови модели и клинове, които получихме. Може да ги разгледате в страничката. И днес косата ми е под всякаква критика. Не знам как съм я вързала, но така е. Така ще е днес. Здравейте отново! Включвам се вече от понеделник. Сега дойдох до Екон да пусна малко пратки. Да взема пликовете, които постоянно ги забравям. Днес няма да ги забравя. И след това отивам към Технически университет да се видя с една моя колежка и да пием кафе. И това е за сега. Дойдох след голямо търсене на място, както винаги се паркирах ето тук. И вижте какво става. Много е трудно да се намери място, като се идва под това време точно. И под това време имам предвид към 9:30, 10 часа, като се дойде. Наистина няма как да паркирате, няма къде да паркирате просто. Към 8 часа, 7:30-8, всичко е точно. Винаги има места. И нов маникюр. Часът е вече почти 3. Аз се видях с колежката и дойдох да си направя моите ногти. Надявам се да изкарам дълго време. Смисъл, надявам се да ги махна следващата седмица, не че дълго време, но ще видим колко ще ги изтърпя, защото малко по-различен цвят за мен. Сега дойдох да напазарувам и се прибирам. Здравейте! Днес е вторник, 12 от снощи. Не можах да ви снимам много. Мисля, че последно се включих след салона, след като се направих ногтите. Да, ето ги, да ги покажа отново. В синьо ги направих. Надявам се да издържа повече, да не да ги махна след няколко дена. Но това мисля, че го казах вчера. Та няма значение. Вече съм в салона. Днес е малко по-хладно. Сега ще пия вода, направих се едно кафенце и почвам да качвам моделите с новите дънки, които получихме. И това е за днес. Надявам се днес да не забравим да снимам и да ви снимам повече. Здравейте! Включвам се вече от сряда, часът е 9. Аз сега излязох от банята, ще поизчакам да ми изсъхне малко косата и отивам към Екон да пращам пратки. Преди това ще се направя едно кафенце, докато чакам да ми изсъхне косата. И ето тази туника или рокля, не знам, всеки различно казва. Днес реших да си я сложа. Може да я намерите в нашия онлайн магазин. Ето така да я покажа по-близко. Имам номера и цветове. Та сега пием кафе и продължаваме. Аз вече се прибрах, свърших със задълженията, часът е около 4 и сега ще ви покажа какво ново имам. И ето и новото цвете, кактус, разбира се, както винаги. Аз обожавам кактуси, казвала съм го няколко пъти. И ето го и новия кактус. Надявам се тук да му е добре мястото, понеже едно вече умря. Понеже го преполях и за това, но това няма да го преполивам. Сега ще ви покажа и другите. Ето го и този кактус, който имам. Те са няколко в саксийката. Този дори е цъфнал. И ето го и този. Тук също са два. С декоративни камъчета и това. Не гледам други цветя, освен кактуси.
И сега днес се изморих доста. Ще седна малко да си почина. Ще си направя един чай и после, не знам, ще видим какво ще правим. Сигурно ще излизаме да хапнем нещо и така ще се включа малко по-късно. Часът вече е близо 8, ние дойдохме отново да хапнем по нещо и да се разходим. Добро утро, глупости! Добър ден и от днес. Часът вече е близо 3:30. Аз съм в колата. Отзад имам багаж, тук при мен имам багаж. Спрях се да хапна нещо и продължавам по задачи. Получих нова стока, която не знам кога ще ви я изкарам, ще ви я покажа. Може да следите Instagram страничката и надявам се вечерта, като не бързам толкова, да се включа отново. Така, след като хапнах набързо в колата, дойдох сега да оправя вече и стоката, като трябва да оправям всичко това, което е зад мен и тук, и да напиша ценички, да ги сортирам по номера, цветове и най-важното да снимам. Обаче снимките може да ги видите в Instagram страничката. Бих искала тук да ви покажа няколко моделчета, няколко артикула, обаче светлината тук не ми харесва. Затова предпочитам да не ви показвам тук. Да си разгледате в Instagram, в TikTok. В TikTok се пише Джансу Шабанова, а в Instagram страничката ни е Джани Мода. Вече не знам за кой път ви казвам, но съжалявам. И да, започвам работа. И вече се включвам да сложа край на влога. И от сега се извинявам, ако този влог ви е бил малко по-скучен. Показала съм малко по-скучни неща. Не съм снимала толкова от ежедневието, от излизане от храна, от всичко. Понеже, доколкото знаете от Instagram, получих доста стока, имах доста голямо зареждане и просто нямах време да снимам за тук. Затова се извинявам от сега. Все пак влога, ако ви е харесал, ако ви е бил интересен, ще се радвам да ме последвате в моя Instagram профил Джансу Шабанова и в моя TikTok профил Джансу Шабанова. Лек ден или лека вечер!